Здравейте, драги зрители! Сега съм на Хамам Баир и това ми е първото планинско бягане. По-точно баирско бягане. Така. Днеска е така. Добре се справиш, бе, Любчо. Не си зле. Ще труса камерката, като и погледам записа.
хубава сутрешна свежест и гледка. О, страхотно. Запомнял съм къде има по-странно с неравности. По-големи неравности. И затова намалям скоростта. То и ходенето ми не е чак толкова с ниска скорост. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Приятна разходка!
сега тук, макар и на офроуд, тясна пътечка, сингъл трак. Малко да дам жега, бе, на системата. Как така? Трябва време на време да се даваш жега. Любчо. Ha ha.